Здравейте, аз съм Фрик Роза. Днеска е 1 март, което означава, че трябва да чета Баба Марта. И по този случай аз, Булкинг, който събрах, че участва в този разговор. Да. Да, малко така. И Giant Dwarf направихме Jump Map. Значи идеята не е копирана от знака. Просто няма смисъл да правим 30 секунден клип, в който нали, просто да изчистим самия празник. И ни хрумна идеята да направим Jump Map, след това се нали, че знака направи нещо подобно. Значи не е копирано, това искам да го знаете. Второто нещо, което искам набързо да кажа, Minecraft Giveaway, нали, победителя. Значи, принципно трябваше да снимам днеска теглянето на томбулата, но поради клипа за Jump Map ще се отложи за следващия път. Сега ще видите снимки на Jump Map. Няма да са много. От принт скрин направи, но едва ли някой ще забележи. Мапа мисля, че ще ви бъде интересен. Всеки, нали, който има интерес към него, долу ще има линк в описанието, нали? И който има интерес, може да си го свали. Ще моля хората, които ще снимат на мапа, да ми пратят после линковете си, нали, на лично съобщение. Или тези, които няма да снимат, нали, само ще го играят, поне да изразят мнение долу в коментарите дали им е харесал, нали, всеки ще може да остане с различно впечатление, но каквото и да е то, ще ви помоля да го, нали, да го напишете като коментар, защото е важно за нас, нали, да знаем. И последно нещо, имам един клип, не знам, може би сте го видели, Простотия наречен. Правя някакви опити, нали, за някаква такава поредица, но не знам дали ви харесва, тъй като главната причина, нали, на вас е да ви харесва, затова и ако можете там да драснете мнение. Като коментар, нали, изгледах това 3 минути, 4 и като цяло това е. Ти имаш нещо да кажеш? Не. Не, да. Като цяло Giant Dwarf трябваше да участва в клипа, но в момента е 3:30, трябваше да го снимем по-рано, нещо стана с интернета, да знам и изгледа в скайпа. Като цяло това е просто да ви направим информативен клип, че нали, направихме Jump Map и като цяло така вече чистим самия празник. И мисля, че е това. Така че лепете там коментарите, лайковете и такива работи. Чао!